Добро утро! Аз съм Влади, а вие сте с моя канал. Имахме един клип направен преди няколко дни от същото кръстовище, в същия час, на същия светофар и така горе-долу по едно и също време. Какво видяхме? Тук нямаше нито една кола, нямаше нито един човек, нямаше нито един автомобил, камион, автобус или каквото и да е друго. А какво виждаме днес? Днес е вторник и виждаме хора, виждаме коли, виждаме автомобили, които се движат. Виждаме един трафик и едни хора, които са тръгнали на някъде. А къде са тръгнали тези хора? Къде отиват? Къде отиват всички те? Отиват да си платят своите сметки, отиват да си платят своя кредит, своя данък. И защо го правят? Защо сме задвижени от тази сила? Защо сме задвижени от парите? Ние сме нещо повече от парите. Ние сме такава велика сила, но никой не иска да излиза от своята зона на комфорт. А защо не иска да излиза от тази зона на комфорт? Хора, излезнете от зоната си на комфорт, започнете да мислите трезво, започнете да мислите какво можем да направим. Аз го направих. Аз излезнах от тази матрица, излезнах от зоната си на комфорт и вече работя за себе си. Работя за своето развитие, за своето семейство и така нататък. Но ето, защо не може да бъде така, както е сега в момента? Защо не може да няма никой на това кръстовище? Защо трябва да бъдем задвижени от тази сила, наречена пари, хора? Моля ви, защо? Защо трябва да се движим? Какво може да направите? Дали сте на работа или не, просто излезте, разходете се, станете рано, подишайте въздух и просто послушайте как хубаво пеят всички птички. Не се задвижвайте от парите, хора, моля ви. Благодаря, хубав ден.